Мъжът омега е отхвърленият в социално-сексуалната иерархия. Той е социално неумел, той е най-малко популярният архетип сред жените и взема най-ниския ранг в иерархията на социалното господство. Понякога дори е отхвърлен от иерархията изцяло. Мъжът омега е вероятно най-интелигентният тип личност, като Шерлок Холмс е един от най-ярките примери. Едва ли има човек, който да не е бил очарован от детективските му умения. Мъжете тип омега живеят на самото дъно на социално-сексуалната иерархия, обикновено в самота, тъга и депресия. Понякога това ги тласка по още по-мрачен път. Омегите могат да се идентифицират като нежелани от обществото и напълно да се оттеглят от иерархията поради гняв, разочарование и поражение. Какво представлява мъжката енергия? Кои са 6 типа мъже? Към кой тип спадаш ти и как да разбереш от кой тип са другите? Отговорът на тези и още много въпроси относно мъжката социално-сексуална иерархия ще намерите в книгата «6 типа мъже».